Северо-Западна България, средата на декември месец. Дойдох тук специално от София, за да видя скалния феномен, белградчишките скали и да ям в един супер интересен ресторант. Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам в България и по света. Днес сме на едно прекрасно място, което искам да посетя толкова отдавна. Е, представях си, че идвам тук лято или пролет, но дори сега, декември месец, в разгара на зимата, се чувствам отлично тук. Магнетичните белградчишки скали. Леко е ветровито, но нямам търпение да се кача на най-високата част на крепостта, която е достижима. Хайде, Чарли, трябва да се движим, защото му е доста студено. Хайде! Крепостта Клето е включена в 100-те национални обекта и е една от основните туристически забележителности тук и заради нея и скалите идват много хора в район, защото е красиво. Виждал съм толкова много снимки в интернет. Ето, че аз най-накрая дойдох. Нашите приятели къде се качиха? Бързо става по стълбичките. Входа за крепостта, задъха се, е 6 лева. Трябва да се плати и паркинг около 2,50 за целия ден. Много е хубаво. Откриха се страхотни гледки. Трудноща му е на Чарли по тези стълбички, така че му помагам. Чувстваш се толкова дребен, наистина като дръбосък, когато погледнеш нагоре към тези червендалести грамади. С толкова причудливи форми са. Както иде, хайде по стълбите нагоре. Още вчера пристигнахме в района, минахме през Петроханския проход и първо се отбихме в село Боровица. Там има мандра, има и винарска изба. Избрахме винарската изба, за да дегустираме от местните вина. В избата ни посрещна голямо и супер любезно кученце и Ади, която ни разказа толкова много за вината. Тя е по професия енолог и нейната работа е да създава магия в чаша, за да може ние, любителите на виното, да се радваме. Местната почва е много специфична и дава отражение в характера на вината, които са в този район. Опитахме много хубави бели, червени вина и едно розе, дори за нас, специално наля, директно от бъчвата, може би, десертни вина. Прекарахме 3 часа в изолата хора, тръгнах си с 6 бутилки вина от Северо-Западна България. Искам да ви кажа, че ако не сте опитвали вина от Северо-Западна България, ви препоръчвам да го направите, защото са много, много интересни и на мен лично доста ми допадат. Толкова научихме от Ади за вината, много съм впечатлена от нея и благодаря за отделеното време. Тя, между другото, е родом от Пловдив и решава да дойде в този край на България и го прави с голяма страст, защото според нея тук расте най-хубавото грозде в цялата страна. Вдъхновяващо е да видиш и да срещнеш такъв човек. Виното е магия, а в България се прави хубаво вино и трябва да го подкрепяме. Следващия път е лакте да си направим белмуш, да си направим някакво сладкишче. Супер! Оно е вкусно! И е пивко! Айде, чао! Чао, чао! Чао, чао! Да, още така! След дългата дегустация се качихме в колата и се отправихме към село Стакевци, където зимата вече беше дошла. Стигнахме потъмно тук в Стакевци и цялата тази къща, ей тази тук, е за нашата компания. Добре се уредихме. Някои от стаите са топли, една от стаите не съвсем, така че тези, които идват последни, не му мислят. Ние с Чарли се пъхаме в най-топлата възможно. Чарли, айде бе!
А сега се върни за дуба. Слагате си го в устата, не го захапвате, затваряте си устата и тогава го дъвчете вече, за да не ви се разтече. Руснак, който е зарязал живота си в Москва, продава всичко и е дошъл в Средоблив да си отвори собствен рибарник. Колко тъга? Желе от цекло и малко дехидратирано цекло, което само като чисто много хрупко и много приятно. Тартар от агнешко гръбче. Само не питате за хляб, няма да ви дадем. По-добре. Ганаш от гъши дроб и пържени чушки. От къде са те? Също тук пак ви правим си едно страхотно консуме и надявам се всичко да е тип-топ. Това е гранита от вишньов сок, който сме правили с моята любима съседка баба Ленка, която за огромно съжаление почина през април месец. Хората на село едат картофи. Картофа взимаме от дедо Бенци. Неизмазаната къща с дървата отпред. Обикновено има един козел с огромни рога. И олио от естрагон. Много добре. Будуар. Искаме да направим едно уникално място за след вечеря. Да се провеждат концерти с жива музика. Значи пак ще дойде. Нещо, което никой не би очаквал на село, това е такос. Опитали сме се да го направим възможно най-близко до оригиналното тако, което аз опитах в Мексико. И също хостел имаше едно гаражче, което през деня си беше гараж с две коли отпред. Вечерта беше един страхотен ресторант с много приятна музика и жесток тако. Тако, северо-западно, с език, райска ябълка, само богини. Закъваме колкото можем. Пламката ми дава знак, че камерата работи. Ами тока спря в ресторанта, на село е така. Но пък оно е вкусно. А оно какво е? Я уверя, че се търчи. Оно е добро, нали? Битката предположи малинка. Не, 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 кара, не, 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 да изнесеш, че е хубаво. О, вътре има нещо бяло, се разтича. Добре. Да, с удоволствие, благодарим. Да. Това е всъщност нашата интерпретация на баня с кум. Да. И встрани има всъщност сиропа, компот от курвинки. Няма това с кошки, няма това с. Не, не са, това е бял шоколад. Ето, знам, браво. Браво. Вчера преживях много
силна кулинарна вечер. Винаги е много надъхващо да срещнеш такива млади хора, които са заредени с енергия и плам да вършат нещата, които обичат. Интересното е, че ресторанта е само с 14 места и трябва да се направи предварителна резервация, защото е дегустационно меню. Малки кокетни порции, които се носят от екипа на Филип и любезната Яна, която ни посрещна и се грижеше да се чувстваме много, много добре. Красива и усмихната, така я видях аз вчера. С удоволствие бих се върнала тук и в друг сезон, да видя какво ще се твори с местните продукти. Сега, например, ето, по дърветата има петровки, имаше ги и тях в менюто. И въобще ще видите повечето от нещата, които хапнахме. Менюто е 7-степенно. Започнахме с бомбон, който беше напълнен с виното, което произвежда баща му. И за това се криеше история, която той сподели с нас. Много пъти съм пътувала в чужбина, за да ям на специално място. За първ път ми се случва в България и се надявам повече колеги, професионални готвачи, които творят на Запад и по далечни земи, да се върнат в нашата страна и да правят такива интересни ресторанти, като този на Филип. Хареса ми, че в този ресторант не се влиза с обувки. Събуваш ги и ти дават летени терлици. Много е приятно. Терлиците остават като подарък за теб. Хайде, време е за закуска. Отиваме, нали, Чарли? Към ресторант Она, защото Она е гладна. Мани го, бе, това като имам кучета, бе. Баба мирише на месо, що хвала праса. И мирише баба на месо, не ми пишкай. Дедей си толкова и ти. Ей, такова имам като тебе, котка имам. Аз имах голяма котка. Ама я прераних и тя спе до ревира. То се ме страх да не е гладна. Ако млада съм, ще се една губини с един. Мога, бе. Възрастна. Аз единствено се занимавам с къщна работа, защото съм пенсионер по болето. Плета, шият гоблени. Месо, значи къде сега, като заколят прасетата, правят пикти, правят по кръкло. Правят пълден тумбък. Значи той се пълни, като свариш главата, обереш тук буските, месото, хубавото, обереш, сложиш му чеса, сложиш вече подправки, да има достатъчно дълър. И са, това всичкото е той като мехур. Първо го сега свариш, обереш, има една ципа, която горчи и след това това го напълниш, зашиеш, след това слагаш още час и половина в тенджерата да се свари, да ти кръкни, после ето къде режете с джуци, джуци, ние си го правиме. Да. Ева, дойте по-натам някой, след някой месец, те да мине през януари, кога го напълним, заповядайте вкъщи. Филип ме знае. Баба Вас, он ме знае. Бабо, отресеш се! Мати на пенцето! Всички в селото са много дружелюбни, усмихнати и поздравяват. Срещнахме една жена, она се определи като баба, за мен не е така, но тя си знае. Каза, че най-хубавите манджи трябва да ги едем при местните баби. Филип готви много добре, обаче бабите тук, те са царете и ни даде рецепта за пълнен тумбак. И ако искаме да опитаме от нейния и всъщност да отидем на гости и тя да ни сготви, можем да заповядаме след няколко месеца, когато и пълненият тумбък ще е готов. Много готов. Хайде! Приятели, това беше. Последните дни бяха изпълнени с вдъхновяващи срещи, вкусна храна, пивки, български вина и красиви природни феномени. Много се радвам, че дойдох в Северозападна България. Тя има какво да даде. Ако не сте идвали в тази част на България, без значение къде живеете, елате, защото наистина Северозапада има какво да ни даде. И то не само около района на Белградчик, но приятел, здрасти! Чарли, не му досаждай. Вчера чух следния лаф и наистина много ми хареса. Доста хора твърдят, че Северозапада е северозападнала България, а вчера чух следното. Северозапазена България. Ако мислим в тази перспектива, може би нещата ще изглеждат по-добри. Зависи и от нас в крайна сметка. Това беше от мен, Чарли, Миро и всички наши приятели, които се навиха да дойдем в тази част на България, за да ядем в чисто нов ресторант, за който никой не беше чувал. Надявам се в бъдеще и това да се промени, защото хора като
Филип биха променили нагласата ни. И му пожелавам успех на него, на Яна и всички, които са замесени в този проект. Аз съм Лора, чао до скоро, приятен път! И изключи ли го? Забравих, ще ми се скара! Не пропускайте да се абонирате за канала, приятели, да ме последвате в Instagram, в Facebook, да оставите коментар и да харесате видеото, ако ви е допаднало нашето северо-западно приключение. Чао! Чао и от Чарли!